светла и лека. Ръката на мама е нежна и лека. Тя много е мила и много добра е. Даже когато не и се играе. Но често до късно мама я няма. Тя работи в нейната служба голяма. И само от работа ми телефонира. Но това не ми стига, то се разбира. Истински хубаво е в нашата къща, само когато тя от служба се връща. И погава ръката ми с уморена ръка, когато порасна ще направя така, че тя да не работи през целия ден. Или нека работи, но нещо при мен. Ръката на мама е винаги топла, когато ме милва, когато ме тиши, когато душата ми стене с вопъл, кога ръката на мама бърши моите сълзи. Ръката на мама е винаги мека, дори с мазоли да е покрита тя. Ръката на мама светла комета, докосвам косите ми с мека топлина. Ръката на мама е винаги силна, понесла с кръста на своите деца. Но не колтата, красива и мила, тя сочи ми пътя към обичта. Благодаря ти, мамо, за твоя топъл скут, за майчиното рамо, за майчиния труд. Благодаря ти още за ясния ми ден, за грижите ти нощи, когато бдиш над мен. За нежната закрила, за кроткия ти глас, за всичко, майко мила, благодаря ти аз. Браво! Тъй като днес е един типичен пролетен християнски празник, сирни загубизни, нека ви разкажа с няколко думи как се е празнувал този ден от нашите деди. Прошка, поклади, сирница, масленица е важен зимно-пролетен празник в народния календар. Празникът се чества 7 седмици преди Великден, винаги в неделя и трае една седмица, в която се изпълняват различни обреди и обичаи. Това е времето на кукерите. На празничната трапеза се слагат млечни и яйчени продукти. Всеки ерген изстрелва с примитивно направен лък, запалена стрела в двора на момата, която харесва. Хвърлят се кръст в двора на момичетата, които момчетата харесват. През седмицата, в сряда, петък и неделя се връзват люлки и момите и момците се люлеят за здраве. В неделя също така се палят огньове, клади и след като пригорят се прескачат за здраве. После около тях се играят хора и се пеят песни. Обичаят уратници, както при нас е характерно, ние наричаме този празник урублюване. Това са факли от слама, при нас от черешова кора, които всеки стопанин завърта около главата си за здраве и берекет, а също така по този начин прогонва вълхите от къщата. Обикновено това продължава до късна доба на загубезни. Семейството на момата стои будно, за да гаси пламъците, докато тя самата събира стрелите. Която мома събере най-много стрели от двора си, тя е най-лична и най-харесвана. За трапезата на загубезни си приготвят баница за сирене, варени яйца, варено жито, халва, сядки. Прието е да се извършва и обичаят хамкане. На червен конец се завързва и се спуска от тавана парче бяла халва или варено яйце. Най-възрастният мъж завърта конеца в кръг и всеки член от семейството, главно децата, се опитва да хване халвата или яйцето с уста. Който успее, ще бъде жив и здрав през цялата година. На сирни загубизни по-младите обикалят по-стари роднини и близки. Свекър, свикърва, тъст и тъща, кумове, по-възрастни братя и сестри и искат прошка и целуват ръка на домакините, като изричат традиционните думи на прошката – прости, простено, пък и задължителният отговор. Затова празникът е познат още и като прошка. В някои райони на западните територии, населени с българско население, наричат празника прошка. И така, нека да започнем с музикалната част от нашите поздрави. Днес на сцената децата от Народно читалище Напредък ще се изявят изцяло както е редно да бъде на народен празник, с народни песни и танци. Първото изпълнение, което ще чуете е на нашия слава и Сияна Бориславова. Тя ще ви изпълни песента «Изгряла е месечинка». Thank you.
Ножками до ножки ряна, Аляна Галяна Португалина, благодушками до ножки ряна. Цвеке шарено. Пукнало, пукнало, худо трясло.
Време е и да потропнем. Ще видите на сцената танца Пазарджишка копаница в изпълнение на най-малките наши танцори. Моля за вашите аплодисменти. Лудо Младо, Сън за Сънело, нали? Затова ще я чуете отново. Най-добрите Ваня и Мишел. Насладете им се! Thank you.
sam čudim divno mi je, drago budi, drago je, drago treba. Thank you.
сега ще чуете едно дете от Троян, което е подготвено от музикалния педагог Руслана Савова, Поп Савова. Ще я чуете с песента Йовано Йованке, Бела Петкова. Love.